Radija. Zagreb. Video snimaš? Ела виж нещо. У дома на културата. Не слика. Не слика. Да. Ако е. Отвори му куна. Чай няма бе чуден? Чай шукари. Горе трябва да просеса, ако има, ще те дае. Ага, добро е. Да ми я дай сликата. Чекай една секунда. Ale to operacja milicja do bólu do mojej Ajde,